Анималия започна своето съществуване през октомври месец 2014 година, когато за първи път я представихме в София. Сега една година по-късно, по покана на Българската академия на науките, представяме отново изложбата Анималия тук, в централната сграда на БАН. В изложбата могат да бъдат видяни 25 научни илюстрации, представени в класическа техника на акварел върху хартия. Също така могат да бъдат видяни 22 скулптури, направени са от метал. Материалите са мед, бронз и сребро. Анималия е общ проект между мен и Милена и той е необичайен за България. Това е колаборация между научни илюстрации и скулптури. Откриването е на 24 ноември до 6 часа вечерта с вход свободен за всички гости в централната сграда на БАН. Това е последното откриване от турнето на Анималия, след което започваме новият си проект, който се нарича Анималия Авес – застрашените птици в България. Заповядайте, чакаме ви!